Уважаеми дами и господа, това съм аз, Антон Найнов, естествено, внимавам за велопедисти, бегачи и колездачи, светкавищо им взема място, защото се движа неправилно и си признавам, но гледам... Това знаете ли какво е да бягаш от колездача, бегача и колездача? Не е лесно да се прехвърля обратно, за да няма нарушение спрямо да има някакъв тип ядосани от двете страни. Та каква е темата? Това е само пример. Темата е защо няма антиизтъркваща боя при боядисването, за да може да се преквалифицират работниците в хигиената и чистотата. Това са пътна безопасност с продължението. Или? Да, аз няма как да просто тая тема, но правилно съм се изразил. Та въпросът ми е, аз не съм взел абсолютно нищо. Де факто, защо не е направено? Това е общинска политика и европейска политика, както и политика.